След близо 3 години застой до няколко месеца на това място в Бургас ще стартира изграждането на най-модерното спортно съоръжение в страната – мегакомплекс Черноморец Арена. В първите новогодишни седмици стадион Черноморец, който в момента е в този жалък вид, ще бъде сринат до основи. Прекратяването на концесията на бившия стопанин Ивайло Дражев и финализиране на съдебните дела е довело до старт на проекта на модерната база, която на практика ще бъде и единствена на Балканите. Това ще бъде нещо много модерно, много интересно и за първи път може би ще бъде такъв проект реализиран в България. Черноморец Арена ще бъде копия на стадиона на холандския Гранд Аякс Амстердам Арена. Това е повод на 16 ноември председателят на съвета на директорите Митко Събев да посети Холандия, а до края на годината да пътува и до Бразилия. Визитите на боса на колите и срещи с инвеститори извън граница са последни преди да бъде реализирана първата копка на грандиозния проект. За TV7 от Бургас, Елена Танева.